Не сипи. Не, не сипи. Не сипи. Наистина. Кой друг? Посмен, не. За, ако го нямаше този човек, нямаше да има всички тези ангажименти, върху които ти да се изявяваш с прелестния си глас. О, да. Трябва да сваля егото. Точно така. Затова ви представям човека виновен за всички тези ангажименти, при прелестни, които чувате отново, изключителен инструменталист, композитор, аранжиор. Той е мой първи брат учен. Изумителен пианист, най-финният човек, който познавам, човека с най-финната фраза, който съм срещала, изключителния Живко Петров! А това съвършенство? Всичко е събрано в този човек. Всичко. Талант, интелект, красота, добрина. Сте ни редовам. Дами и господа, няма да спра да ви говоря за човека, който от тази цигулка грамадна в ръцете си прави чудеса на сцената. Дава енергия на всички нас, за да правим това, което правим още по-добре. Невероятния Димитър Карафилов! Колко близки се чувстваме, за да се целуваме в тази жега. Всъщност, това се замислих преди малко. Дами и господа, човека музика. Човека, който създава празник от всяка музика. И всяка музика превръща в празник. Човека с по-красивата усмивка от моята. Но аз не се дразна много на това. Защото притежавайки всички тези качества, композитор фантастичен, аранжор, човек, инструменталист, дами и господа, изумителния Мишо Йосифо! Точно за това ще те представя. Човека с потиснатото его, дами и господа, но с най-красивия глас, който може да съществува. Глас, който наистина, както моя баща казва, не се е раждал отдавна и скоро няма да се роди, защото наистина един неповторим глас. Изключителния Васил Петров! Oh,
embrace me, my sweet embrace of you. Embrace of you. Don't you